доктор Росен Тушев, специалист хирург сме, и с него ще поговорим за хемороидите. Доктор Тушев, кой е най-широко разпространения мит за хемороидите? Най-широко разпространения мит за хемороидалната болест и хемороидите е това, че те се появяват в даден етап от живота на човека. Всъщност това са едни нормално съществуващи анатомични структури, с които ние се раждаме. Това е един клапен механизъм в аналния канал и просто ние ги имаме по рождение. Друг е въпросът, че в даден етап от живота на пациента е възможно поради редица обстоятелства да се развие така наречената хемороидална болест. Тогава вече, когато са самите хемороидални колони, започват да създават проблеми, най-често кървене. Болезнени ли са хемороидите? Болката не е симптом на хемороидалната болест, основният симптом е кървенето, или както ние го наричаме, кръв по тоалетната хартия. Това е първият симптом. В редки случаи може да има болезненост, но тогава говорим за много напреднало заболяване с така наречения пролапс, когато лигавицата започне да се обръща навън и се заклещат самите хемороидални колони, тогава има тромбоза и болка. А могат ли хемороидите да се излекуват без операции, да кажем в началния етап, когато няма пролапс? Хемороидалната болест е предмет на хирургията, което само по себе си означава, че се лекува с хирургични методи. Никакви хапчета, свещички, кремове не могат да помогнат или да излекуват хемороидалната болест. Съвременната медицина разполага с достатъчен ресурс от миниинвазивни методи за лечение на хемороидалната болест и пациентите не трябва да се притесняват, защото операцията по повод на хемороидална болест не означава рязане и шиене, както се е правило преди години.